И какво става, хора? Аз съм Футбол. Добре дошли в новото ми видео. И да, това е видео извън тема футбол. Сложил съм си точно специална тениска за футбола. Ето, вижте. Да, ще ви покажа моята база в стила Brainrot и ще поговорим малко за новия апдейт след това коледния и за радиоактивния спина и такива работи. Първо започваме. Първа Brainrot, който ми е най-добрия, е Шиклетерина, Бесиклетерина Голд. После е Лосохкалитус радиоактивен, който е доста добър. Гифтини Спайдерини Голд. Който ми трябва за ребирт, ето може да видите 14 трилиона. Бобрито Ратито Голд, който не дава по чак толкова много пари. Diamond Орангутини, защото трябваше на един приятел да се ребъртне. Трипитропи радиоактивен, който ще ми трябва след този ребърт. Пак Рамат, който и той ще ми трябва. Сантел, който е по много пари за мене. Сега, на втория етаж имаме това Rainbow новини, за което не искам много да коментирам. Просто ми харесва, че е Rainbow и вижте как му отива и за това го имам. Ренген Тралала 1 милион цяло и 5. Тия трите тралалерата, които трипо тралалерито си, да знам как се наричат. Гифтили Спайдерин, който дава почти по 1 милион. Лос тралалерито, с който ще ми трябва за предпоследния ребех. Лири лага играм, защото радиоактивният апдейт скоро ще изчезне. Ето може тук в индекса да видите. И за това гарям, че коледна мутация има за това. И на третия етаж ми е празен. Сега, първо малко да се подредя брейнротите и сега идва. Окей, хора, правих малко брейнротите. Сега нека да поговорим за новия радиоактивен апдейт и коледен апдейт, който ще има след 15 минути и ще ви заснема кадри. Първо започваме с радиоактивния апдейт, а именно от този спин не може да се падне нищо хубаво. Само за нубовете. Ако примерно си богат и може да при брейнроти, строубери, да кажем, от тук може да се прави. Да. И може да се падне такова, как се нарича това, радиоактивен... Secret Lucky Block. Не другото. Слаб, радиоактивен слаб. Не мърчи. Какво бе? Има една като граната 0,1. При мен га няма. При мен ми я има. Брат, това ще е много рядко. Да, Пац участваше в това видео и той ми разгледа базата. Само ще ви покажа на бързо неговата база. Няма да се бавим. Погледнете, той има даже и джоб. Буквално. Искам да му видите и втория етаж. Ето аз му дадах ето Brainrot назаем с Инкянг мутация, която вече е изчезла. Така, нека се върнем на темата. От това колело не дейте, давайте робакси, защото нищо не може хубаво да ви се падне. Най-много 300 1 милион. За много хубавете това е много, ама за протата това е малко като мен. Аз съм 4. Да, доста, аз съм 4. 30 трилиона, още 10 трилиона и ще се ребърне, защото трябва. Да, аз имам 4 трилиона, цяло и 17. Така, скоро ще се ребъртна с него. Сега, хора, нека се върнем на коледния апдейт. Сега ще ви разкажа за него. За него, това ще го взема, защото възможно за индекса ще го взема, защото може да се направя гол с база от 230 брейнрота, после ще го сел на сега мързи. Сега, така.
Нека се върнем на темата. Коледния апдейт е много готин. Идва едно влакче, ама не винаги идва, дето те взима в една лаборатория. Там слагаш подаръци и да, такива работи. А също... И после като се върнеш, подаръците. Да, и може да даде ченгели, с които с 300 ченгеля ще спалниш ето лек блок, който може да даде нещо. И ти дава и брейнлоци. Да, може да спалниш то. Коледният апдейт е много як. Да, доста е готин. Ето ще го селна. Блюбери, взех го за индекса. Да, хора, надявам се да ви е харесало това видео и преди да свърши ще ви кажа, очаквайте много други видеа. Сега да стигам на футболни игри, защото не мога да намеря хубави игри и малко скучно цяло се получава за това, че по-често ще снимам на Roblox. А и през лятото очаквайте футболни видеа в реалния така да аз бях футбол. Чао! И надявам се това видео да ви е харесало. Чао!